24 януари – Международен ден на образованието по света. Този ден е приет от Общото събрание на Организацията на Обединените нации през 2018 година. Подчертава ролята на образованието за мирът и развитието. Според ООН над 244 милиона деца и младежи не посещават училище. 771 милиона възрастни са неграмотни. Правото им на образование е нарушено и това не е приемливо. Образованието е най-мощното средство за прекъсване на цикъла на бедността. Премахване на неравенствата между половете и стимулиране на икономическия растеж. Темата на тази годишния ден е да се инвестира в хората, да се даде приоритет на образованието. Призовава се за поддържане на силна мобилизация във връзка с образованието. Очертава се и начина на превръщане на ангажиментите и глобалните инициативи в действия. Институциите на Европейския съюз и държавите членки заедно допринасят за повече от половината от световната помощ за образование. Те подкрепят сектора на образование в повече от 100 държави в целия свят. Образованието е човешко право, обществено благо и обществена отговорност.